Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в следващия епизод на Грани. Боже мили, бях я забравил тази игра. Преди да започнем, не забравяйте, че може да използвате промокода PACTA за 3% отстъпка на компютърни компоненти от Ardes, а линк към техния сайт може да откриете долу в описанието. Също така, ако искате още Грани, не забравяйте да оставите по едно лайкче, да се абонирате, като си включите и камбанката, за да ме следите всеки ден. А сега да започваме. Картата е къщата на Грани, а аз съм Грани. Което значи, че ще имам неканени гости, които ще ги схрускам направо. Малко съм се ядосал и сега ще ги опустоша направо. Така. Трима човека са в игра. Едно, две! Така! Бърз дабъл кил! Я да видим, още един човек влезе. Здравей, приятелю! Къде ще отидеш, ми кажи, а? Какво? Страх ли те хвана? Добре, защо когато друг е Грани, се отказва и излиза, защото не може да убие някой? Аз влизам, едва сега започвам и вече убих всички. И съм спипал и последния, който се чуди какво да направи. Какво? Тая ваза по мен ли ще я хвърлиш? Аз съм АФК. Бъзикам се, бе, приятел! Къде тръгна? Как го обърнах само. Съжалявам, ама от мен никой не се измъква. Уоу! Аз съм Грани за втори път! И този път имам 5 човека. Приятели, сега ще ви схрускам. Така, едно убийство за мен. Второ и трето убийство за мен! Абе, как се поставяха капани, бе? Честно кълна се, аз забравих как се поставят капани. А, добре, с Q. И това го плоснах ето така на среднището. Здравей! Не можеш да минеш през мен. It was at this moment that Nathan knew. He fucked up. Айде! С Богом. Уоу! Стъпих върху главата. Разпадна се. Добре, този път не съм. Хайде да видим това, приятелче, как ще се справи. Ох, аз съм в училище. Какъв ужас само. Нека вземем дрила и да започнем да дупчим стените. Ако мога да срина и цялото училище, ще бъде най-хубаво. О, намерихме кик картата, страхотно, добре. Нека се заедим тогава с онази там врата. Вземи я, де, вземи я, защо я изпусна, ей! Ще се караме. Така, нека свалим това тук. Ама ние и тримата ходим заедно и така нищо не правим, нали знаете? Защото вие не вършите друга работа, ме следвате само. Бабата е ето там. Тя се чуди къде сме. Дали изобщо ще ни види по време на играта? Така. Тук са клещите. Нека ги взема. Някой от вас трябва да намери кроубара и да махне това там. Това момиче взе дъската. Супер, само че тя ще ни трябва за другата врата, не за тази тук. Така че идвай с мен. Колко трябва да обикаляме сега? Затова единствено мразя тази карта. Но пък има къде да... Защо сега остави дъската? Добре, аз с какво ще срежа онази горежица? Момиче. Добре, аз сега това не мога да го срежа. Без дъска. Какво да ги правя тия клещи? Ще ги оставя ето тук. Трябва да открия кроубара. Ето го! Уоу! Супер! Аз съм бил толкова близо до него, но просто не съм го видял. Махам това. Трябва ни чукчето.
ключ и резачките. О, бабата, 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 бягай, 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 бягай. Бързо, момиче. Пич, няма ли да оставиш тази кейкарта и да направиш нещо полезно? Защо аз трябва да върша цялата работа? Я да отворим тези тук шкафове. Да не би да се крие ключа някъде в тях. Ето така, няма нищо. А, много лошо. Бабата едва не ме спипа, а ето къде е изтървана и дъската. Ох, тя така сега, като гони мен, най-много да се откаже, защото аз съм твърде бърз. Отказа се да ме гони. Все още не е излязла от играта, което е добре. Нека взема дрила и да пробия онази там стена, за да видя дали няма нещо в тази стая. Я да видим сега. И... добре, червения ключ тук. Супер! Къде отиде бабата? Ето я. Ще мина отсам. Не, няма да бъда оттам. О, не, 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 не. Чакай. Тази маса ще ни спаси. Тази баба е със скорост на първо ниво и затова е толкова бавничка. Аз на героя съм четвърти, а на бабата съм трети и съм горе-долу бързичък. Така, махам този катинар. Остана ни само чука и клещите. Клещите са ето там. Чука вече имам на представа къде се намирам. Защото обиколих цялата карта без едно определено място. А, не! Не! Не, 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 не! Тук можех да сгафя и да умра. Реших да не рискувам. Може би първо ще се наложи да си взема клещите. Чакайте, аз къде ги оставих? Да, what? Някой да не ги е пипал? Чукчето трябва да бъде някъде тук. Няма го. Окей. Ами, оставаха само туалетните непроверени. Ето ги клещите. Я да видим. Има ли чук в туалетните? Няма. Окей, къде може да бъде той тогава? В някои от шкафовете? Странно. По принцип, той е най-лесният за откриване предмет. Нека срежем това. И реално в момента ни остана само той. Много сериозен проблем. Никаква идея къде чука. О, бабо, сега пай ти ми дойде на главата. Не стига, че аз свърших почти цялата работа. Пък сега и чукчето го няма. Това до сега не ми се беше случвало. И 100% съм го подминал на някое лесно място. Защото проверих буквално цялата карта. О, what? Дяволе, изкара ми акъла. Ето го. Намерих го. Как си знаех, че е на някое много тъпо място? Добре, правя обиколка, вземам го и се измъкваме. Съвсем случайно... Не! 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 Оф! Сериозно ли бе, бабо? Сега пак ще ме разкарваш. Не знам тя дали знае, че чука е вътре, но ако знае, може да сложи капан и вземането му ще бъде невъзможно. Или пък просто ако стои пред вратата. Защото имаше един път, когато един човек беше застанал пред ето тази врата. Вътре беше кейкартата и той стоеше просто пред вратата. Ние няма как да влезем, няма как да вземи кейкартата. Вие това не сте го видяли, защото не съм го качил. Тук сега ще штракна, нали? Да. Бързо да се измъкна, бързо, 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 бързо. Добре, няма да ме хване. Я да видим обаче дали ще тръгне насам изобщо. О, да, тръгна. Бабо! Съжалявам, но този път победата е моя. Чао, чао и до нови срещи. Победата е моя. Yes! Получихме 153 долара за това измъкване. Ами хора, до тук ще приключвам с днешният епизод. Надявам се да ви е харесал. Ако е така и искате още грани, не забравяйте да пръснете лайк бутона, да оставите по един коментар
и да се абонирате за моя канал, за да ме следите всеки ден. Линк към всичките ми социални мрежи може да откриете долу в описанието и благодаря ви, че гледахте. Бай-бай!